За първи път среща в ефира на Радио Добруджа тази година правим с кмета на град Бойчик и на община Бойчик господин Николай Ангелов. Добър ден и добре дошъл, господин Ангелов. Добър ден на всички слушатели на Радио Добруджа. За първи път, както казах вече, се виждаме през 2018-та. Как започна новата 2018-та година? Нормално, както всяка една година. Започваме винаги с трепетите около създаването и утвърждаването на бюджета, какво да бъде включено, какво да бъде направено. И така минава първите два месеца подвластни на съставянето на общинския бюджет, а сега вече започваме и изпълнението на този бюджет. Защо бюджетът на общината беше гласуван два пъти? Приехте го на сесия през януари, оказа се, че е бил прегласуван и на февруарска сесия. Какъв беше проблем? Има си точно определена процедура за посъздаването на общинския бюджет, разгласата му, обществено обсъждане, начина по който могат да се правят предложения за промяна на бюджета. Между другото, трябва да кажа на слушателите, че единственият орган, който може да предлага бюджет на общината, е кмета на общината. Така е закона. Никой друг не може да предлага бюджет на общината. И принасяше много малка корекция от порядка на 20 000 лева, която не беше направена по реда, по който би трябвало да бъде направена. Тоест не може общински съветник на самата сесия да предлага промяна, тъй като този бюджет им бил разгласен на сайта на общината, имало обществено обсъждане, минало през комисиите на общинския съвет и в последния момент никой не може да прави промени. Заради това беше върнат. Общинските съветници решиха, че те имат права. Не знам областния управител дали ще приеме техните доводи или няма. За мен няма значение. При 24 милиона бюджет за 20 000 лева, дали ще отидат на едно място или на друго място, аз не споря. И казахте в началото, че започвате вече работа по приоритетите на бюджета за 2018. Кои са те? Върху какво ще се фокусирате в дейностите си тази година? Аз винаги казвам, че за да имаш някакъв приоритет, това трябва да е нещо страшно належащо и спешно. А и винаги казвам, че всъщност философията на бюджета на община Бойчик, откакто аз съм кмет, е да охваща всички дейности на обществения живот. Ние отделяме средства както за инфраструктурни проекти, които са видимото винаги. Това е нещо, което прави впечатление на жителите и гостите на града, но така и за образование, култура, здравеопазване, спорт, за всички дейности трябва да бъдат обхванати. И аз отново казвам, нямаме ясно изразен приоритет. Имаме равномерно разпределени средства за всички дейности, като тук може би е място още веднъж да подчертая, че община Бойчик отделя много средства и за поддържане на общинската си болница. Ако не е община Бойчик, тази болница до сега ще бъде затворена, фалирала и това отличава община Бойчик от другите общини в нашата област, пък и от доста от общините в България. Тоест ние винаги субсидираме с милион, някакъв път и над милион лева нашата болница. Направихте и ремонт миналата година? Да, също да. Ремонт направихме, климатизация. Категорично мога да кажа, че условията са много добри, даже отлични. Друго, което е характерно, докато в 2017 година отделихме доста средства за ремонт на някои общински сгради, които не бяха в добро състояние, в момента категорично мога да заявя, че няма такава обществена сграда, всички са ремонтирани и затова като инфраструктурни проекти ще обърнем отново внимание на улици, паркове и друга малка инфраструктура. По принцип, винаги важните приоритети на всяко управление са предимно инфраструктурите. При вас явно града е в перфектно състояние. Не мога да кажа, че е в перфектно. Винаги има какво да се прави. Между другото, един от проблемите ни е забавянето на стартирането на европейските програми, тъй като ние в момента имаме одобрени проекти, но имаме и два изключително важни проекта, които всеки момент чакаме одобрение. Според мен, според сведенията, с които аз разполагам, окончателното решение на управляващия орган на програмата за трансгранично сътрудничество ще бъде сега на 22 март. И
чакаме да видим дали ще бъдем одобрени за финансиране. Ако бъдем одобрени, тогава ще насочим нашите средства в други обекти. А ако не бъдем одобрени, ще насочим част от средствата, които сме предвидили за капиталова програма, в обекти, които би трябвало да бъдат интервенирани с европейски средства. Директно мога да кажа, че ако не бъде одобрен европейския проект, ще ни се наложи, пък и трябва да го направим, да облагородим пространството около площад Рибарски, тъй като то вече 5 години чакат европейски проект. Ако и сега не бъде одобрен, вече ще бъде направен със собствени средства. Тоест, да, рибарите имат искания. Не, това е паркинга или? И площада около, долу в крайбрежната зона, където риба. Не мога да... Или? Нека капитан Георги Радков е където е рибното тържище. Това е, там е асфалтирано, там е добре. На около 200 метра от капитан Георги Радков. Това е точно срещу силоза. Там ли ни е добра инфраструктура? Това е лицето на града. Но е, пак казвам, това е част от един европейски проект. А кои са другите проекти, по които ще работите, по които очаквате одобрение? В момента върви процедурата за избор на изпълнители за цялостна рехабилитация на четвъртокласната пътна мрежа. Три четвъртокласни пъти ще бъдат рехабилитирани основно. И това ще доведе така, че след като изпълним тия проекти, ще можем гордо да заявим, че нашата четвъртокласна пътна мрежа, която е изключително важна, ще бъде изцяло реновирана и ще бъде в прекрасно състояние. Това са последните три пътя, които не са ремонтирани от четвъртокласната пътна мрежа на територията на община Балчик. Т.е. достъпът до всичките ни населени места ще бъде, как да го кажа, европейски. Започваме канализация на село Оброчище, започваме и разширението на детската градина в село Кранево. Това, между другото, е интересно, защото всички малки общини имаме недостиг на деца. И в община Балчик има недостиг на деца, имаме свободни места в детските градини. Единствено в село Кранево, което се развива динамично, се оказва, че детската ни градина е местата тясна. И искаме да удвоим капацитета и поради тази причина ще преместим кметството, което в момента се намира на втория етаж на детската градина, на друго място и ще освободим цялата сграда за детска градина. Предвидени са средства в бюджета, април месец ще започнем изпълнението. Това са проектите. Това са по-важните. Имаме, естествено, аз казах, имаме много малко улички, които следващия месец ще ги обявим. Чакаме европейските проекти, точно къде ще интервенираме, а т.е. ще инвестираме над 1,5 милиона в малки улички. Това са, според мен, около 10 малки улички, спокойно ще направим през 2018-та. Те по-малко, една по една, те намаляват. Ние всяка година правим малки улички, тъй като основните ни артерии са в добро състояние. Като че ли не остана обществена сграда в Бълчи, която да не е реновирана, върху която да не е работено? Аз вече веднъж го споменах. Да, наистина така. Ние нямаме училище, детска градина или каквато е друга обществена сграда, която да не е реновирана. Между другото, сега очаквам всеки един момент да отворят и една мярка по програмата за развитие на селски райони, която ще позволи да бъдат финансирани ремонти на училища и детски градини. Не със съжаление, но се оказа, че ние няма да подадем проект по тази мярка, защото нямаме какво да правим. Една тема, господин Ангелов, която от месеци наред така върви в публичното пространство, едно неразбиране или една конфронтация между вас и община Каварна, свързана с депото в Стожер и претоварната станция. Не, тази конфронтация започна първо между община Балчик и община Добрич. Да. Стигнахме и това за поредане на сметки. Да. Аз няколко пъти обявявам, че всъщност основните задължения са на община Каварна, тъй като самата процедура на никой не харесва, но така е бил подписан европейския проект и за съжаление 5 години ще трябва да спазваме тези правила. Тоест, община Каварна, община Шаба плащат на община Балчик, община Балчик плаща на община Добрич. И когато някой по веригата
не се изпълнява задълженията, естествено, че тази верига се нарушава. В момента сме подписали споразумение с община Добрич за всички средства, включително и за средствата, които дължат общините. Каварна община Шабла, тя е малка община, там средствата са от порядка на 10 000 лева, докато община Каварна дължи над 500 000 лева. И тъй като община Каварна не желая да подписва споразумение, се наложи ние също да предприемем принудителни мерки. Имаме изпълнителен лист. Подали сме заявление за блокиране на сметките на община Каварна. Не ми е приятно. Категорично мога да заявя, че не ми е приятна тази ситуация, но всички трябва да разберем, че в един момент трябва да се регулираме плащанията. Да, 2016 година стартира депото Стожер, не бяхме подготвени, закъсняхме даже с дигането на такса битови отпадъци, защото разходите на общините увеличиха с може би над 50%. Община Балчик го направи 2017 година и в момента вече сме в състояние да си поемаме абсолютно спокойно разходите по депонирането на битовите отпадъци. Всяка община си има собствена политика, аз не искам да се меся в политиката на нито една от другите общини, но категорично мога да заявя, че в момента община Балчик не дължи от собствените средства, не дължи нищо на община Добрич, а ние изплащаме задълженията на община Каварна към Добрич. А от кога сте запорирали сметките? Вчера разписах искането до държавния съдебен изпълнител, защото смятам, че когато има отношение между общини, не трябва да се намесват частни съдебни изпълнители, а има си институция, държавен изпълнител, и съм се обърнал към държавния съдебен изпълнител, към районен съд Каварна, за да направи запора на сметките. Направи сме на новия туристически сезон, господин Ангелов. Готова ли е община Балчик и какво правите в момента по тази тема? Каква е подготовката? Подготовката на община Балчик винаги е една и съща. Тя първо е инфраструктурата. Тоест, ако ще правим нещо в крайбрежната зона, ние трябва да сме го приключили до средата на май. Озеленяване, градинки, това всъщност са нещата, които прави общината. Ние създаваме добри условия за нашите гости. А всъщност самите хотелиери, те си подготвят пакетите, те си подготвят офертите. Да се надяваме, че и тази година туристическия сезон, както последните два, ще бъде много добър. Културната ни инфраструктура е готова, галерията ни е готова, музея ни е готов. Чакаме гостите да дойдат. Казахме, че за туристите е важна инфраструктурата. В летните месеци много често на територията на Балчик се получават струпвания на автомобили, защото вашите гости не са само чуждестранни. От целият регион, от цяла България идват туристи. И на определени места има тапи от автомобили. Много често няма къде да се паркира. Това създава проблем. Да. Създава проблем и тази година се надявам вече да го решим. Съжалявам за всички гости, но смятам, че единственият начин, по който може да бъде решен този проблем, е създаване на платено паркиране. Сега в края на март ще предложа на Общинския съвет всички паркинги да отидат под управлението на общинска фирма, не да има концесии, найми и така нататък, и да можем да създадем организация по паркиране на автомобилите. Ще направим безплатни зони в района на Алея Ехо, по пътя за Двореца и малко уличка, която е до старата община, извинявайте, в момента не мога да сети точното име. И тези, които искат да паркират безплатно, трябва да паркират малко по-далечено. Говорим за 200-300 метра от морето. Ние не говорим за километри, за да можем да облекчим малко натоварването в крайбрежната сезона. Община Балчик, град Балчик през лятото се превръща и в фестивален център. Ще има ли нови фестивали през лято 2018 или запазвате старите, които вече имат своето име и своята тежест в културния календар и то в национален мащаб? Основните фестивали, големите, ги запазваме. Запазваме финансирането, запазваме спонсорирането от община Балчик. Това вече е предвидено в бюджета. Аз винаги казвам, че всъщност, за да има нещо ново, трябва да има нова идея. А община Балчик не е генератор на идеи.
и не смятаме, че трябва да сме генератор. Просто тя е само локация, може би, в повечето случаи. Подпомагаме за... добрите да. Идеи, които независимо дали са от търговско дружество или от неправителствена организация, винаги имаме нови събития. Дали ще бъде нов пленер, дали ще бъде, както миналата година направихме за първи път, пленер на керамици. Тоест, до сега те не бяха се събирали в Бочи. Винаги има някакви нови детски фестивали, които се организират. Аз винаги казвам, те са тип комерциални, защото основно са децата да идват да почиват в Бочи. Но четвъртени основни фестивали се запазват. Казахте, че като инфраструктура Бълчик така е в едно добро състояние. А за какво ви търсят хората на Бълчик? Когато ви срещнат по улиците, когато идват в приемния ви ден, с какви проблеми идват, каква помощ търсят от вас или съдействие? Най-трудното. Работа ли? Да. 60% от хората идват за да търсят работа. Не знам защо се остане с впечатление, че общината е един огромен работодател. Даже много от хората си смятат, че и ВК, Пощи, Енерго все още са под шапката на общината и кметът на общината назначава служители в тези дружества. За съжаление не е така. Всъщност под шапката на общината са единствено училищата, детските градини и общинска администрация. В общинска администрация в Бълчик работят 90 души. Тоест работата. Можете ли да кажете, че липсата на работа? Хора, които нямат образование, които това и търсят работа. Трудно е да им отказваме, но все пак ние нямаме неограничени възможности да назначаваме хора. Да, когато има програми за намаляване на безработицата. Община Бълчик винаги е била активна, винаги е печерила, винаги сме назначавали хора, но това е временна заетост. Между другото, ние нямаме проблеми с безработицата в нашия град. Много са малко хората. Може би, голяма част са заети в туризма и селскостопанство, но това е сезонна заетост, или? Не е сезонна, вече и туризма в Бълчик почти не е сезонен. Да, увеличават си персонал, но почти всички хотели работят целогодишно и по този начин се запазват персонала. Тоест нямаме безработица сред квалифицираните хора. Идват при мен хора, които нямат образование, които нямат и търсят някаква обща работа. Това са повечето от хората, които идват да търсят работа при кмета. И даже има и недостиг на работна ръка. Това е истина. Инвестиционните, онзи бум на инвестиционни интереси отдавна вече стихна, но имаше ли такива проявения към общината и в общината през миналата година? Очаквате ли нови? Каква насок? 2017 година бяха изградени, пуснати в експлоатация 2 5-звездни хотела на територията на общината, които са сериозни инвестиции. Тази година в момента се строи 2 4-звездни хотела. Аз искрено се надявам, че ще се увеличат инвестициите в промишленост и в създаване на работни места. Миналата година захарни изделия, това не е реклама, си разшириха доста сериозно производствената база, назначават нови хора. Не напразно казвам, нямаме проблеми с безработицата. Имаме работещи големи предприятия с по 500 души работници. Друг е проблема доходите. Какви са заплатите и дали те са достатъчно за нормалния живот на хората. Аз няколко пъти в интервюта споменавам, че един от големите проблеми на България е работещия бедняк. Да, работещите бедни. Работи, а всъщност той не получава достатъчно средства, за да може да задоволи всички свои потребности. И за финал, господин Ангелов, каква е мечтата ви, каква е целта ви за 2018? Да? Както съм кмет, моята цел винаги е най-съща. Първо да работя за града си, да правя всичко, което ме посилите и да не забравям обещанията, които съм дал. Защото много хора казват,
те, политиците, идват, лъжат на по време на изборите, обещават ни някои неща и след това забравят. Не, аз не забравям обещанията си, не на празно. Сега започвам, тази година започваме да правим и обещания от мене парк с жителите на ЖК Балик. И това е да си изпълняваме нещата, които сме обещали, изключително важно.